неща за как да си запазим тези думи за този Wallet. Трябва да имаме Smart Wallet. Как да си намерим думите и как да активираме портфейла. Натискаме горе на названието Smart Wallet. След това натискаме тук долу, пак Smart Wallet. И тук ми изписва нещо на английски, натискам върху него. И сега тук внимавайте. Тук трябва да натиснем, да погледнем какво са ни изписали. И внимавайте редовете как върват. От 1 до 6 са вляво, после върват до 12. Натискам върху това. И тук трябва много бързо да си ги снимам или да си ги припиша. Нали? Трябва да го натиснете. Ако можете, аз мога, но няма смисъл сега да правя скриншот. И това трябва само вие да си го знаете. Натискате, правите скриншот бързо или с друг телефон, или си натискате и си ги приписвате. Но най-добре е да го снимате много бързо. Ето сега може да... Няма да го снимам да ни... Така, снимате си тези хубаво. Натискате, снимате много бързо. И след това натискате отметката. И натискате на Next. И сега тук ви излизат. Да знаете, че само тези думи се въртят, които вие трябва да сте си ги записали от 1 до 12 и да внимавате сега подред да ги давате. И започвате да натискате. Гледате си списъка и натискате. Натискате. Това е първата дума, втората после търсите, третата и така ги натискате всичките. Докато ви свършат. Но внимавайте. Гледайте коя е първа, коя е втора. И след като ги въведете правилно и натиснете тук, ще ви излезне окей, но при мен няма да излезне. Ако сте ги въвели много правилно, като сте гледали списъка и след това трябва да си ги запазите. И после тези думи, ако случайно телефона ви се развали, трябва да си ги имате тези думи записани и на хартия. Благодаря ви.